Битекон. Моментално се навагаме в най-интересния базен в Германия. Това е батаце. Сега ще шетаме. Тук доле масажи се правят. Така теглят се они се теглят, не е проблем. Вика ела май, аз неким надолу. И он иде. Това тук филинго, аз завъртели се го. Тук избира и масира си го газо. Ще да свикам, снимам сега, не ме замари. Сега снимам. Алекс, ой да снимаме малко, да заебаваме. Фрауденк, малко ке оде на бай на бандицко. Чао, Фрауденк. Она е много кул. Много шойне. Това е базенчето. Там горе има скокалници. Тази скокалници само по 15 минути пущат да работя. Има много маленки деца. И това е това. Олимпийски базен. Го батаце, како жилка се шлепа. Бързо го доле. Да, изморен е. Цял ден пливаме веки Олан. Нищо няма да ви чуем, ако видите нещо да са залевини много. Я? Да, само да ви покажем тук како влезо. Is alles gut. Това тук е плажата. Това тук е плажата, натам се лежи и така. После се видим.